доживях деня, в който мъжа ми ще знае какво иска за вечеря. Нудъл с зеленчуци и телешки кюфтенца. Започвам с овкусяването на телешката кайма, като към нея прибавям единствено сол и черен пипер. На нас ни харесва достатъчно това месо, за да прибавям каквото ще е друго. Но ако на вас ви харесва, може да си прибавите каквито искате подправки. След това в тиганчето с малко мазнина започвам да редя малките кюфтенца, като се старая да има достатъчно място, да може да се изпържат или изпекат равномерно. На два пъти приготвих всички кюфтета, след което си нарязвам зелена чушка, червена чушка, лук и няколко скелетки чесън. И след малко ще ви покажа моят любим метод за пелене на чесън. В тези нудли наистина има доста зеленчуци. Към тези добавих и зелен боб, както и малко броколи, моркови и кърфил. Ето го и най-лесният начин за белене на чесън. След като си го обелих, си го нарязвам на ситно и започвам да си приготвям зеленчуците, като този път реших, че искам да използвам малко сусамово олио. Ето ги зеленчуците, сотирам ги в същия тиган, в който направих и кюфтетата, след което си добавям накрая чесъна, защото не искам да ми изгори, и останалите зеленчуци прибавям към всичко. Междувременно си правя едно сосче с отново малко от сусамовото олио, малко мед и соев сос. Разбърквам ги добре, а на сух тиган запичам малко сусам, който, разбира се, много си го пазя, за да не изгори, и го прибавям към сместа с соевия сос, след което го разбърквам. Когато нудлите вече са сготвени, прибавям към тях всички зеленчуци и сосчето и ги разбърквам много добре. И ето как се получи крайния резултат. Липсваше само пресен лук.